Дами и господа, много ми е драго, добре дошли в обещаната ви неделна доза Checkpoint. Аз съм Дон Брутар и е време да забутем тая вилица и да видим какво ще извадим. Защо съм взел тая вилица машини? Защото в България всеки иска с голямата вилица да вземе голямата баница. Много рядко обаче успяваме наистина това да го направим. Обаче, още, ставам тук виличката, още през май месец началото с AMD и с госпожата, и с господата от PowerCore, госпожа Инг Цай, така се казва Цай, сигурно може и се казва Цапан, се разбрахме да направя една промоция с RX 578 GB. Защо именно тази карта? Защото това е решение за 300 лева, това е решение, което с 8 гигабайта VRAM, DDR5-ца и реално много добре отговаря на масовите изисквания да си пуснеш компеца и да си цъкаш. Намерихме подходяща кутия, един много хубав модел, който е с 3 RGB перки, които светят само RGB. Само RGB. И само RGB. Това е. Пускаш ги и те светят. Не можеш да ги контролираш, обаче имаш 3 перки отзад, духът си и нямаш абсолютно никакви проблеми. Винаги мога да си добавиш една перчица от задната страна и така. Така че имаш и 3 перки отпред, духът си RGB, нямаш никакви проблеми. В комбинация с вечерсни 50MK 3100 спокойно можем да наречем страхотния бюджет гейминг процесор на AMD. Ще ви кажа еврансът малко на Nvidia. 500 ватов колинг Classic Power, който е с черните кабели, за да паса така хубаво на цялата кутия. И 8 гигабайта RAM, винаги мога да добавим още на 8-ца. Ние спокойно мога да кажа, създадохме най-добрата машина за 1000 лева. Както се казва на английски, струва си парите. 500 долара, 500 евро, както искате го казвайте. Защото, какво имаме? Имаме GTA 5, 80 FPS на Very High. На Very High. Grandmaster го помолих и изтества света. Overwatch. 130 FPS и нагоре. На High или Very High 1080p. Witcher. 70 FPS. 70 FPS на 1080p High Witcher. PUBG. 80+ FPS. Fortnite. 100 FPS нагоре. На Very High. Кой играе на Very High? Нали? Не е много ясно, всеки играе на WoW. Тоест, вие имате една машина, която в масовите мултиплеер игри ще ви държи някъде около 90-100 FPS и то на хай с хубави настройки. Пак казваме, тук говорим за тия хора, които казват, абе, искам си купен компютър, не знам кога ще цъкам, ама е така, искам всичко да може да подкара на едни добри FPS-и. Тая машина, въпреки че е само 1000 лева, но то е защото имаме кампания и подкрепена цена и от AMD за процесора, и за видеокартата, реално, с съчетание с 512 GB SSD, което ви е вътре в конфигурацията, вие реално получавате нещо супер. Защо? Защото 60 GB ви е операционна система, 30 GB ви е офис, ако изобщо ставате офис. И след това спокойно може да сложите 5-6 игри, които едновременно да бъдат инсталирани. Сега ще кажат, Ванка, ама аз играя Call of Duty. Еми, ваши 200 гигабайта, значи може да сложите Call of Duty и още 2 игри. Нали, пак казвам. Но пак тази машина, именно я препоръчам на тези от вас, които искат наистина да могат да подкарат всичко, нямат някакви кой знае какви изисквания, но все пак искат да играят, как да кажем, на чисто, на английски за play safe, не ми идва изобщо думата на български. На сигурно, благодаря ви, един той шармат его син Кико отзад подсказва, за да може да вземат един компютър с 3 години гаранция и да не го мислят. И сега вижте, бях должен да го направя, вижте варианта, същия, но сменяме процесор с i3-9100F и съответно сменяме дъното. Оп! Пред вас в момента виждате едно към едно двете конфигурации. И разликата ви е машини е от 60 лева. 60 лева ви е разликата между Ryzen 3 3100 с дъно и
i3-9700F с дъно. При всичко останало еднакво. Двата процесора спокойно можем да кажем, че са едно към едно, като в някои игри Ryzen е фаворизиран, в други игри Intel пък е фаворизиран. Но, пак казваме, за разлика между 5 до 10 FPS някъде са едно към едно. Така че спокойно можем да кажем, че този клас машини за 1000 лева, т.е. вие като плодите промокод дори падате с Intel на 970, а пък като плодите промокод, щом гледате видеята, значи ги знаете тия промокодове, падате на 1050 лева, нали средно 1000 лева. Така че наистина е едно много хубаво решение. И сега от тук въпрос е какво може да се апгрейдне. Не случайно ние сме оставили в, като цъкнете на линка отдолу в видеото, вариант с Ryzen 5600AF с различни охладители, Ryzen 5 2600, когато говорим за AMD, и вариант с Intel i5-9400F плюс възможни видеокарти 578 GB, 574 GB, 588 GB, 1650 Super, изобщо няма 1650 чистата, няма смисъл, и 1660 Super. Защото наистина тази ни, как да кажа, това ниво ни на компоненти ни позволява екстра инвестиция в видеокарта, за да получим тези FPS повече. Какво е машини, вашето мнение, аз искам да знам. Дайте ми едно ваше предложение с вариант за машина около 1000 лева. Нещо, което така ви идва на ум. Знам, че някой ще кажа, табе Ванка, може да вземеш и втора ръка. Така е, можете, но тогава рискувате да имате всички компоненти да са в гаранция и тук там някой да не е в гаранция. Но ще ми е много интересно да чуя вашето мнение. Спокойно мога да кажа, че за мен лично, това е най-добрата машина в този ценови клас. Дали вие ще се съгласите с мен или ще ме оборите, с радост ще прочета като коментар. Желая ви супер неделя, дано да не е много жега, нали? Защото тази седмица беше скандална. Един съб-бутон за G-Play, ако случайно не ни следвате, напред и нагоре и след боледни дни зад новите процесори на AMD и да видим дали ще ни знаят. До скоро!